секунди. Здравейте! Започна да отброява. 3, 2, 1, начало. Здрасти! Отново сме от Владост. Тръгваме. Отиваме. Пак по любимия ни Александър Сахаров. Както виждате, трафикът се увеличил. Андрей Сахаров, аз не знам дали даже улицата се казва Андрей Сахаров. И какъв шофьор спря на пешеходна пътека. Да, абсолютно. И каква хубава кола. Иха, Мерчана. Това мода е нашата приятелка от националната лотария. Тя има такава кола. Една от момичетата на късмета. Не, това да ни хвана. Пред нас един Мерцедес си мина на Чарвено. Тук пешеход. Сега отиваме на приятелят ми. Пацо до... Прозвуча като Пасцал. Нищо лошо, мой човек. Този скопостник не можах да го заснема, където се опита да ни засече. А може да е овца, не се знае. Овен, овчар, всеки тук. София нека пата каране просто. Да знаете. Ами как няма да яд, при положение, че всичките селени дойдеха тук. И София стана най-голямото село в България. А се пишеме Европейска столица, да го духат. Запомнете едно, не идвайте в София. И не слушайте лудите. Те по София са много. На път и под път. Кой пешах, кой с кола, кой с въртолет, кой с самолет. Още малко вече. Отново сме на любимият ни, Дамол на Цариград. А между другото, Зоен, вито откъде трябва да мина? От тук по 8-4. Ага. Както си минава. Да, спомних си. След Макдоналдс, следващо. Преди светофара за окръжна болница. Спомних си, работи ми мозъка. Забележете, дами и господа, ма шофьора може и да мисли. Значи все още са останали и интелигентни шофьори. Естествено! Като имат любими Но вие, господин шофьор, трябва да кандидатствате за Гинес. Може би сте рядко интелигентен шофьор, защото повечето са тапаци. Абсолютно. Кой засича, кой дал мигач, кой не, всеки кара как си иска. Минава. Кой кара с 120 в лентата на автобуса, им дреме на хурката. Точно така. А от среща, тъй като това камионче ни пречи на Дамол, Вилаком сградата се вижда. За втори път се снява тази сграда. Да, за втори път, защото е висока и нормално е, все пак сме много често тук в младост и е нормално да сним този клип, повечето от клиповете. Ако не сте виждали енергиен вампир, елате в Младост 2. Ще го видите на живо. Човек, който измуква всичката положителна енергия и внася негативно. Леле, една кола... И един Соларис, няма как да не го заснеме, но и една кола... Ужас, си не вижте какво става в София. И една кола я бутат, бавно се изнасяме на светофара. След малко ще ни хванат. Ти ако се бутат до бензиностанция, са много добре ще стане. Сега ще хванем бутащата кола. На селският Бутай да ти дойде къля. Това е Макдоналдс и наближаваме ОМВ да заредиме малко гориво. Да, моята